Мигат светлини на сателити, в който нощем пищят аларми и дори вятърът носи синтетични ухания. Техниката, машините постепенно завладяват всяка територия, всяка жизнена дейност. Имплантират се дори в човешкото тяло. Науката и технологиите услужливо се опитват да направят живота ни по-лесен, но правят ли ни по-щастливи? Защо живеем? Каква е мисията ни и смисъла на живота? Има ли Бог? Душата или тялото е домът на Аза? Може ли разумът да разгадае Вселената? Възможна ли е нирваната, вечното щастие? Все въпроси, на които съвременната наука не дава отговор и за които човекът днес знае толкова, колкото и преди 100, 500 или 2000 години. А далече от светската суета и надпреварата за материални ценности, в ашрамите на Хималаите и Индия една традиция запазва през хилядолетията уникално знание и опит, които нямат аналог в съвременния свят. Йога – система за духовно съвършенство, за пълен контрол на волята на тялото, философия, обхващаща Вселената и космическия разум, крие тайната за произхода си отвъд знанията за човешката история. От кога съществува системата йога? Системата йога е една от най-древните системи, по-точно наука. Тя е голяма наука, ние наричаме космична наука и е верно. Ние говоря за верните нейни последователи. Считаше се, че е преди повече от 6000 години. Обаче наскоро английски изследователи намериха факти, чрез които потвърждават една от хипотезите, че тя датира преди повече от половин милион години, т.е. 500 000 години. Така че дори преди това се считаше, че тя е начална наука, източник, от който произхождат всички други религии, философии, учения. Йога е продукт, много архаичен продукт на земна или извънземна висша цивилизация. Що се отнася до това дали е извънземна, понякога в помощ идва и една легенда от индийската митология, в която се казва, че страшният бог на йогите Шива, когато е бил на земята, той е дошъл от звездите, от небето и по-точно звездите, и тъй като е нямал начин друг да контактува с местното туземно население, той е показвал техниките на дишане и техниките на физически упражнения, като им е казвал: ако вие искате да достигнете нас, боговете, по съвършенство, трябва да правите ето тези упражнения. Много хора смятат, че йога са физически упражнения, вегетарианство, аскетизъм, но всъщност това е една цяла философска система. Верно е, че има основни начини на хранене и изобщо живота на йогите е природосъобразен. Но това е най-малкото нещо. Всичко това е един трамплин, една база, за да се постигне съвършенство, духовно съвършенство преди всичко. Според стълбицата на древният философ Патанджали, който живял 2 века преди новата ера и който е компилирал основите на йога, йога притежава следните степени.
Първите две са моралния кодекс яма и нияма. Яма означава отношението ми, моето към околните хора, а нияма към самия себе си. Другите степени, това са асана, физическите пози, правилна стойка, нали, дословно казано. Пранаяма, ритмично дишане, т.е. контролирано, съзнателно дишане, управлявано от нас. Другите пратияхара, оттегляне на сетивата. Следващата степен, това е фактически концентрация, наречена дхарана в йога, и дхияна – медитация. Края на медитацията завършва с тъй нареченото самадхи, преведено на груб цивилизован език. Това е тъй наречения транс, някои го наричат нирвана, или преведено означава самореализация, нали, на личността на човека, т.е. тъй нареченото просветление. Какво означава самата дума йога? Дословно преведено, йога означава единение. Единение, сливане, смисъл на микрокосмоса човека с макрокосмоса, Вселената. Това е и целта на йога всъщност. Това е сублимната, върховна цел на йога. А всички други степени са стъпала към върховната цел. Самоусъвършенстването. Нали? Духовното съвършенство и хармония с природата, с Вселената. Някои смятат, че асаните са просто физически упражнения. В известен смисъл те са точно обратното. Каква е разликата? Разликата е огромна. Разстояние между земята и небето. Простите, т.е. обикновените гимнастически упражнения, да вземе шведската гимнастика, са изотонични, динамични, с циклично повтаряне и разход на енергия. Вие вземете един спортист, който тренира няколко часа. Нали? Той е на вечерта, да кажем, вече е изтощен, нали? Източен. Аз тренирам всеки ден по 8 часа, най-малко. И колкото повече тренирам, толкова повече се зареждам. Тоест, асаните, ако са правилно изпълнени, просто вместо да разходват, те каптират, абсорбират и акумулират енергия, жизнена енергия. И затова другата разлика е, че са статични, бавни, с изометричен характер, т.е. удължение без скъсяване. Затова аз на 32 години пораснах с 5-6 см. Дори моите приятели от ученическите години, които с старението, нали, те фактически се смаляват. И мой приятел, съграждан с ученик, вика: абе ти казах, какво си закачил на толкова? Или викам: не, аз съм бос, както виждаш във вас. Но нещо си по-висок, по-висок, защото аз правя асани. Затова аз винаги повтарям непрекъснато на всяка моя тренировка с моите привърженици, да не забравят, че по време на изпълнението на асаните трябва да умеят да съчетават, да синхронизират физическите усилия с концентрация на ума и ритмично дишане. От колко време се занимавате с йога? С йога сериозно се занимавам от вече 3 години и половина. И всеки ден, даже дори някога и по 2 пъти. А каква е целта ви? Какво искате да постигнете? Целта е примерно човек да се усъвършенства, да може да помага на другите. Също и те да бъдат по-добри. Самия живот да се подобри. Случва ли ви се, след като се занимавате с йога, да изтивате? Хваща ли ви грип? Не. Не. Няма такъв случай. А вие от колко години се занимавате? Аз се занимавам с йога 6 години и половина и повече даже. Така, 6 години и 10 месеца може би вече ще станат. Какво постигнахте за това време? Да, за това време постигнах едно така удивително спокойствие, едно елиминиране на стреса. Сега, особено това много ми помага, когато съм студент, нали, при изпити, в работата. Какво работите? Като полицай в Враца. Агресията, която понякога се налага да прояви един полицай, за да разреши дадена ситуация, и ненасилието, което проповядва йога, как ги съчетавате вие?
И съчетаваме ги с едно по-голямо разбиране и изслушване на гражданите, на хората и се стараеме нещата да бъдат уредени по нормативен, по законен път, разбира се. Все пак, ако ви се наложи, бихте ли стреляли срещу човек? Ако е за защитата на гражданин, на самия себе си, бих стрелял. Нали? Но не за да убия, за да предпазя и да защита. Така че не да убия. Между другото съм и точен стрелец. Защо започнахте да се занимавате с йога? С йога започнах да се занимавам единствено заради... първо започнах, имах една лека болка в кръста, която след тренировки предишни, аз с карате съм се занимавал, изтивайки тялото, започваше да ме боли. С йога, на 7-я ден от упражненията на йога, им тогава не разбирах от концентрация и така, от съсредоточаване. Чиста гимнастика се е била, може би, но тогава точно, на 7-я ден след асаните на йога, тази болка изчезна и аз се замислих дали пък не се борави тук с някаква друга енергия, която ние до този момент не знаем и никой не ни казва. Търсейки литература, след това съдбата ме срещна и с господин Евтимов, така, и разбрах вече, че йога е една всеобхватна наука, философия, не само за тялото, но за живота. Помага ми, йога ми помага и в работата, и в семейството. Женен съм с 2 деца. Всички заболявания ли се повлияват от заниманията с йога? Вижте, някой вика, йога не е панацея. Не е панацея, но като интегрална наука е панацея. Защо? Ще ви кажа. Ами защото лично аз съм изпитал върху собствения ми гръб. И оттам започнах. Не съм започнал като някои мои последователи, млади хора, които са здрави и единствената им цел да се усъвършенстват в нравствено и духовно отношение. Аз бях един от тези, които беше така онеправдан. В смисъл, генетично бях унаследил много болести. Още от дете. Като дете съм боледувал от детска холера, мой брат е починал на същата възраст, на която аз заболявам, оставам жив като по чудо из цялата махала, където децата са починали. И оттам нататък моето развитие почва катастрофално да се влошава и през целия аз не се помнях като дете да мога като другите да играя, да скачам, да играя в футбол, който обичах. Изобщо винаги болен, винаги с лекарства. Така бях до 32-3 години, макар че хората като ме гледаха като бохем и като човек, който пушеше и цигари, и си пивах, т.е. нищо житейско не ми беше чуждо. Обаче бях обречен на гибел. И то бързо, защото първото ми заболяване беше стенокардията. Следствие на детските ми болести, сливиците, гнойни и т.н. Казаха ми, че не мога да живея повече от 31-32 години. Другото заболяване беше язва на вестопръстника, предстоеше ми операция, разширени вени, синузити, това са все по-дребни неща. И крайната диагноза, която ме попари, това беше тумор на мозъка. Сега, дали е бил злокачествен или доброкачествен, това не мога да кажа, но факта, че имах всекидневно главоболие с повръщане. Ето сега съм 2 пъти по-възрастен и не боледувам. Важното, че аз се чувствам винаги здрав и макар, че моят сън е не повече от 2-3 часа на денонощие. Това е не от 5-6 години, а от 20 и няколко години, 25. Дихателните упражнения са в основата на дълголетието. Според йога съвременният човек диша твърде често под влияние на стреса и доста неправилно. Как се удължава живота чрез контрола върху дишането? Ами точно това е мнение, т.е. че йогите казват не само природосъобразния начин на живот, правилният начин води до увеличаване годините на живота, но най-вече намаляване дишането. Тоест, честотата на дишането се намалява и те дават пример. Зайците дишат много често, имат по-кратък живот, слоновите и косенурките дишат дълбоко и бавно, с по-ниска честота и живеят по-дълго. Говори се, че в Хималаите, Тибет живеят йоги, които са на над 120 години. Вие сте били там, срещали ли сте такива хора? Моят учител, на снимката, на която
сме двамата. Той е там на 110 години през 84 година. Сега да е жив и здрав към 120 години, а неговият учител е живял 3 века, над 3 века, 324 години, спира сам сърцето си в състояние на тънечното Махаса Мадхи. С думите, че той щял да надживее всички свои ученици, но е бил принуден да прекрати съществуването си на Земята, поради това, че неговото съществуване е необходимо на друг глобус, на друга планета. Само по здравословни ли причини йогите не употребяват месо? Една от причините да не ядат месо е, разбира се, любовта им, тяхната нравственост и етичност по отношение на всички живи същества. Нали? Но месото, яденето на месо, да оставим физичната страна, че води до автоинтоксикация на организма, че предразполага към канцерогенни заболявания и прочее, катари, нали. Говорим за научно обосновани факти, които имах възможност да ги гледам, да ги наблюдавам и да присъствам на тяхното демонстриране в Хималаите, в ашрама, в който бях и прекарах няколко месеци, в Ришикеш. Там бяха показани научни изследвания върху влиянието на яденето на месо върху чакрите. А чакрите, за тях ще споменеме, че те представляват основни нервни, те наречените психични центрове в нашите финни тела. Защото според йогите нямаме едно тяло. Това тяло, което е физическото, което е видимо и с ниска честота, това е грубо физическото тяло. Но ние имаме финни тела, за които действително едва сега вече учените започнаха да говорят. Какво научихте в Индия? След завръщането в Индия, аз повярвах и се убедих в прераждането. Вие лично как се убедихте? Убедих се чрез някои факти, които бяха логични и последователни в цялата моя практика. Убедих се, че това действително не са халюцинации и халюцинация, а са обективна реалност. При тренировката ми късно или след полунощ, рано сутрин, към 2 часа, бях до една статуя, една от богините в ашрама и там изпитах такива вибрации и дочух такъв глас, който се оказа, че е на моята бивша майка от предишен живот, когато съм загинал млад и в област близка до Ришикеш. Действително, човек е вечен по отношение на финните си тела, а сменя само своята материална обвивка, наречена на санскрит коша. Ние имаме Ананда Майя коша, божествената, всеки човек притежава. Вижнана Майя коша или психическо тяло и грубо материалното тяло, т.е. психическо, духовно и материално тяло. Тоест човек може чрез различни тренировки, чрез йога да опознае свои предишни прераждания. Точно така, точно така. И то да опознае здраво, без да наруши целостта на своята психика. Плаща ли човек за злодеянията, извършени в предишни свои прераждания? Вярно ли е, че, например, инвалидите или хора много нещастни в настоящия живот са били извършители на голямо зло в предишни прераждания? Разбира се. Дори да се позовем на един земен писател, гениален като Джек Лондон, чийто баща е бил също окултист, той казва, на този свят всичко се заплаща. Това е също и аксиомата при йогите. Нищо, което ние вършиме, добро или зло, няма да бъде отминато. Има ли карма според йога? Има ли неотменима съдба или човек може да я променя? Разбира се, че има карма. Има карма, дори учените
известно уравнението на Шродингер, на физиците, известно в физиката и механиката, доказаха, че има уравнение, това същото уравнение в физиката се го нарекаха уравнение на кармата, т.е. за причина и следствие. Но според йогите, науката йога е единствената, която може да и промени хороскопа на човека, т.е. кармата. Единствено. Били сте свидетел на идването на Жоя Клементори в България. Какво видяхте тогава? Той показа нещо, което изуми медиците, които го изследваха. Пред очите на всички присъстващи, в това число и на покойният професор доктор Драгомир Матеев, тогавашен, първо беше той ректор на ВИФ, след това беше директор на Института по физиология към БАН и показа покачване на пулса до състояние, в който може да експлодира сърцето и намаляване до клинична смърт, който лекарите бяха категорични, казаха колегата, понеже Жоя Клементори беше също лекар, е в клинична смърт. След това също направи с кръвното си налягане, артериалното. И освен това искам да кажа, че той беше професор по хата йога, което означава, той после си това не обясни, че за да бъде професор по физическата йога, един от изпитите му, началото му да бъде поставено едно пшенично зърно или царевично и то трябва да покълне от солите му на потта. А другото по-голям изпит, крайният е 40 дни да бъде заровен в ковчег в земята. Пазачи има с цел да не би да има мошенничество, шарлатанство и да напусне ковчега, но такова нещо не се случва. След 40 ден той трябва да бъде изваден с помощта на неговият ученик и чашка стимулиращо средство, той се връща към живот. Тези експерименти показват, че физичното тяло се подава на тоталния контрол на другите по-висши тела, така ли? Много неща от феномените на йога не са дешифрирани до сега от съвременната медицина. Досещате се, че някои сравняват с анабиозата, сравняват с летаргичния сън при животните. Нито едното, нито другото е вярно. Когато попитате някой учител по йога, той ще ви отговори съвсем скромно, че се касае за отделяне на финните тела, които през това време се разхождат в други галактики или светове, и до това, че нашата материална виха остава в ковчега в Земята. Нашата материална цивилизация твърде малко обръща внимание и твърде малко знае за духа. Да, в йога вие разбирате същността на материята и духа. Тоест, вие, както един истински набожен човек се слива със своя Бог по време на молитвата, медитацията е молитва, само че е много по-финна и по-качествена. Така че за нас Бога е космическия разум. Това е и целта всъщност на духовното развитие, да се слее индивидуалния разум, да се спрат преражданията и човек да се слее с този универсален космически разум. Да. Това е крайната сублимна цел, да няма да се прекъсне, да привърши този кръг на непрекъснатите прераждания. Нали? Счита се, че Земята е една от грешните планети, на които ние се връщаме като репетанти, т.е. повторячи. След като, да кажем, в един клас останеме, се връщаме, т.е. оставаме в същия клас и се връщаме пак да се прераждаме на Земята. Повечето същества, които са били на нашата планета, отлитат на други планети и други галактики, други звезди и т.н. До какво ниво са достигнали вие? Виждате ли аурата на човек? Виждаме, да. Виждаме и то, когато съм особено в добро настроение. За съжаление, съм принуден понякога на телевизионния екран да виждам черните аури на някои от нашите депутати, особено по време на тяхните дискусии. И се личи кой в основата си трябва да поработи още повече, за да премахне злобата, омразата, ненавистта и да създаде едно така по-светло доброжелателство, което се отразява веднага и отговаря на една по-светла аура. Има ли европейски йоги, които владеят левитацията? Вижте, съмнявам се за европейски. Има такива последователи на те наречената, у нас, за съжаление, има такива, на Махариши Махеш. То се нарича гръбен скок.
Но истинска левитация се прави дори в пещерите, каза моят учител, в Хималаите. Но съществува левитацията като феномен. И в медитацията искам да кажа още като феномен. Има един шимой, който искаме ние да го поканим евентуално през следващите наши семинари национални по йога, който чрез медитация постига, например, вдигане на 7 тона с една ръка. Представете ли си, и дава това нещо на снимка заснето с съоръженията, как ги поставя тежестите, за да може с една ръка да дигне 7 тона. Само по време на медитация. И затова, например, аз ги наричам и много хора ги наричат господари на енергията, нещо, което съм видял и в ашрамите в Хималаите. И ако ми позволите с 2 думи да разкажа, накратко, един феноменален случай, при който в един от ашрамите, така по-горните, се появи един учител с огромна дълга бяла брада, нещо като Дядо Мраз. Приличаше ми на нашият покоен майстор Димитров, художника, изправен и целомъдрен млад старец, който показа своята длан и доближи до почвата и видяхме как на тези научно-популярните филми почвата почна да пробива нещо и оттам се подаде едно дръвче. Дръвчето за минути разцъфтя, стана портокалово дърво, на дървото имаше портокали и той ни покани да си вземем портокали. До мене Жорж вика, ми казва: Миши, c'est une hypnose. Това е хипноза. Може би, викам, Жорж, за да се убедим и дали е хипноза или не, като изядеме портокалите, да си поставим по едно от семките в джобчето и ако утре, като се събудим и си правим асаните и видим, че зранцето е там, значи не е хипноза, а е нещо повече. Направихте ли го? Направихме го, разбира се, и той и аз се убедихме, че не е хипноза. Но второто беше също. Появи се, плесна с ръце, се появи едно момче с чалма, черно, както, ако си спомните Слонът моят приятел, нали, трагичният филм, индийски, едно такова момче, мургаво, гуруто, т.е. учителът, хвърли едно въженце в въздуха, въжето се закова, замръзна. Момчето подскочи, хвана се за въженцето, той му даде знак да се изкачва по него и той почна да се изкачва. Изкачва се, докато ние, които си направихме една асана с врата, да гледаме нагоре и го видяхме вече като точка и как изчезна. Тогава гуруто, ние продължихме да гледаме в синьото небе и той ни попита: какво чакате още, приятели? Ми чакаме да се завърне. Няма да се завърне. Той вика: замина. Това не потресе. Това съм го писал в някои от нашите вестници. По-рано... Колко души наблюдавахте тази история? Всички участници от семинара. Те бяхме към 20-30 човека от цял свят. Така че това бяха, ни казаха се това, че едно от малките неща, които можем да ви покажем в Хималаите. Но това бяха за мен доказателство за това, че йогите наистина са пълни господари на космичните енергии. Като казвате космичните енергии, очевидно те могат да владеят и да превръщат от една в друга енергиите в организма. Затова ли толкова се държи на запазването на сексуалната енергия? Да, наред с алкохола, тютюна и половата енергия за йогите е нещо, което или продължава човека, живота на съвременния човек, или го намалява. И те считат, че когато ние разходваме тая енергия, и те казват и за мъжа, и за жената, макар че мъжа видимо разходва тая енергия, нали? Жената малко невидимо, малко по, нали, неосезаемо за околния свят. Обаче и двата пола, ако разходват така хаотично тая енергия, според тях те се състаряват много бързо. И те имат специални техники на овладяване на сексуалната енергия
И цялата тая наука, която предшества всички видове йога степени, това е тантра йога. Това е жизнената енергия. Когато като концентрирате и фокусирате, тя е по-пробивна от един лазерен лъч. Силата на духа. Тя е абсолютно. Виждате в бойните изкуства, те използват праната, това се нарича чи или ки, зависимо дали е китайски или японски. Така че именно тая прана, аз съм си посветил голяма част като учен физик и инженер, в чужбина особено, с мои студенти-дипломанти създадахме апарати, именно за изследване на тая прана жизнена енергия. И едва сега в моето ново издание, което на книгата, съм спокоен, че не съм ограничен от схоластиците и диалектиците, които казваха, че моето обяснение за праната е идеалистично. А тя е точно жизнена енергия, която живият човек се отличава от мъртвия. Това е праната. Истина или мистика са чудесата, извършвани от господарите на енергията. Толкова могъща ли е силата на духа, че пред нея се огъват дори законите на точните науки? Или светът около нас наистина е само майя, заблуда на сетивата ни? Въпросите са много повече от отговорите. Но дори частица от ценностите на тази древна система може да ни приближи поне малко до извора на всичко живо, пътя към собственото аз и хармонията с природата и универсума.